Сахасрара се нарича седма чакра. Намира се ето тук на върха на главата, на мястото на фонтанелата. Това е връзката с Бога. Цветът е бял с виолетови отблясъци и няма мантра. Елементът е мисъл. Тя е изключително важна за способността ни да получаваме мисли, идеи, информация от божествения разум, напътствия от Бога. Когато човек достигне високо духовно равнище, те се превръщат в канал за излъчване и приемане на такава енергия. Тя започва да излъчва бързи вибрации с много висока чистота и сяе в различни цветови нюанси на виолетово и бяло. Когато е блокирана обаче, изглежда тъмна като нощно небе. Тази чакра отключва свръхсъзнание, с което човек постига единство с Вселената и с цялото човечество. Разширеното съзнание извежда човек над нацията, над расата, извън пространството и времето. Когато е небалансирана, се проявява в духовна ограниченост, в ограничаващи убеждения, объркване, фанатизъм, дисхармония, скептицизъм, апатия, отричане на духовността. В физически план нарушение на мозъчно кръвообращение, повишаване на вътречерепно налягане, главоболие, мозъчни тумори, инсулти, болести на психиката, депресия, психози, лудост, затвореност, проблеми с хипофизата също така. Когато е балансирана, човек има чувство за единение с Вселената, цялостност, завършеност, получаване на информация и напътствия от духовните наставници, получава просветления, свръхсъзнание, връзка с Висшия Аз, божествени напътствия, ясно знание, мъдрост. Нека се представя. Аз съм Надин, инструктор по йога, холистичен терапевт, треньор личностно развитие, писател и художник. Имам над 20 години опит в областта. Създадох специално за теб програма Инь и Ян йога за балансиране на 12-те енергийни центъра. С нея ти ще можеш да деблокираш своите блокажи, за да живееш в здраво физическо и психоемоционално тяло, в хармония с себе си и света около теб. Последвай ме на nadinbg.com.